Здравейте и добре дошли в канала на Mental Fit Психология. Днес ще разгледаме темата «Какво е газлайтинг?». Ако това съдържание ви допада, абонирайте се, за да не пропускате нови видеа. Нека започваме! Газлайтингът е вид психологическо насилие, при което на жертвата постепенно, ден след ден, се внушава идеята за нейната умствена малоценност, неспособност за адекватна оценка на реалността, емоционална нестабилност и така нататък. Манипулаторът обръща ситуацията с главата надолу, критикува действията на жертвата, присмива се на външния вид и навиците, обезценява чувствата. Газлайтингът може да причини голяма вреда на психичното здраве на човек, да доведе до загуба на самочувствие, депресия или дори самоубийство. Прост пример. Двойка отива на парти, където съпругът флиртува с друга жена и твърде очевидно се опитва да й угоди. На жена му не й харесва, у дома се опитва да изясни ситуацията. Но вместо обяснение чува: "Ти луда ли си? Там нямаше нищо. Просто си говорехме. Имаш някакъв проблем с ревността." Така газлайтера не само кара жертвата си да се съмнява в реалността, но и се опитва да я убеди, че тя е проблемът. Как да разпознаем газлайтинг? Доста е трудно. Газлайтерите объркват следите, като обвиняват жертвата си за всичко, принуждавайки я да се съмнява в привидно обективни факти. От тях често можете да чуете фрази като "всичко си измисляш", "нямах предвид", "не беше така", "ти започна този спор" и така нататък. Какво се случва с жертвата? Всичко това кара човек във връзка с газлайтинг да изпита сложна гама от емоции. Той се чувства твърде емоционален, твърде груб, накратко, не е достатъчно добър за партньора си, той се чувства неудобно или просто се страхува да изрази мнението си. Започва да се чувства така, сякаш всичко е по негова вина. Той губи доверие в чувствата си. Защо газлайтерите правят това? Газлайтинга не винаги е съзнателно поведение от страна на манипулатора. Като правило, хората с нарцистичен склад прибягват до него. Тяхната личност е организирана по такъв начин, че се нуждае от постоянно потвърждение, че са по-добри от другите. Как да получите това потвърждение? Или наистина да се издигнете над другите, след като сте постигнали някакъв успех? Или, и това е случай на газлайтинг, да омаловажавате хората наоколо и по този начин да бъдете по-добри от тях. Газлайтингът също служи като несъзнателен елемент на контрол. Хората, склонни към това, като правило са изправени пред нарушения в отношенията с родителите си, да кажем, че дете е израснало с емоционално отсъстваща майка и е изпитало много сложни емоции за това. За да се застрахова от повторение на тази ситуация, психиката измисля трикове, за да задържи близките хора наблизо и така да се спаси от чувството, че е изоставена. Къде е агресията? В ситуацията с отсъстващата майка има още един нюанс. Освен други емоции, детето изпитва и агресия към нея. Но това е опасно и непонятно чувство за него, така че не може да го изрази. Тази агресия се натрупва и става част от психическия конструкт. И газлайтингът става израз на същата агресия, натрупана в продължение на много години. Как да се противопоставим на газлайтинга? Това е доста трудно, а най-често безсмислено. Газлайтера по същество е във връзка не с вас, а с злите фантоми от миналото си и едва ли ще бъде възможно да го убедите в това. Или поне да привлечете вниманието му към това. Ето и някои съвети. Първо, избягвайте да се въвличате емоционално в спор. По-добре е спокойно да подчертаете, че вашето виждане за ситуацията е различно. Второ, борете се с съмненията относно себе си и реалността, които газлайтера ви налага. Говорете за ситуацията с някой извън връзката ви. Това ще помогне да я погледнете обективно. Трето, потърсете помощ от психолог. И за финал нещо любопитно. Думата газлайтинг се появи благодарение на пиесата на британския драматург Патрик Хамилтън Газлайт. Сюжетът е изграден около връзката на главния герой с съпругата си, който затъмнява и увеличава светлината на газовите лампи в къщата, като не признава това на жена си и я обвинява в лудост. Ако открихте стойност в това видео, ще се радвам да се свържем. Последвайте Mental Fit и във Facebook или Instagram. Бъдете здрави и до следващия път!